στρέπε που γλέζνα φνεμπέτο που τσάκβαν πόμος πόμος του Μπόγκα Γόσποντα μόι μη ουσάρνια Ισκούπι η μλίσε του τερσινή Πригрет када утеши, скрвта си всички да изцери, нов живот да дари. Бъдете цвети, бъдете присъстващи,
трепет поглеждам в небето. Очаквам помощ, помощ от Бога, Господа мой, милосърдния. Изгубим ли се, той търси ни, с преградка да утеши, с кръвта си всички да изцери. Нов живот да дари, вечно блажени, милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Вечно блажени, милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Грешките ни, ако помнеше, кой ли би му устоял, но той прощава, нека и ни бъдем като Бог. Вечно блажени, милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Вечно блажени, милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Боже, ни чистите по сърце, защото те ще видят Бога, ще видят най-доброто лице, ще носят името на Бог. Боже, ни чистите по сърце, защото те ще видят Бога, ще видят най-доброто лице, ще носят името на Бог. Те ни чистите по сърце, защото те ще видят Бога, ще видят най-доброто лице, ще носят името на Бог. Поглеждам в небето, очаквам помощ, помощ от Бога, Господа мой, милосърдния. Изгубим ли се, той търси ни, с преградка да утеши, с кръвта си всички да изцери, нов живот да дари, вечно блажен.
Βρίσκεται νίκο πόμεσε. Κόη λίμπη μου στοιάω. Νότο η προστάδα νέκα είναι. Βδεν κάτω μόκ. Βέτσι ομπλεζέ. Вечно блаженні, милостиві те, за що до те, ще буде помилувати. З кривта на сина си скупіли, Воскресна си на жив, Исусе Господ в нас и духа, да го види света. Вечно блажени, милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Вечно блажені, милостиві те, за що то те ще буде помилувані. Не се плаши, верен бъди, любов се остави, ти вярвай, че възкръсна и сега. Чистите по сърце, защото те ще видят Бога, ще видят най-доброто лице, ще носят името на Бог. Той събира ни сега, за да ни покаже, че обикна ни до край, за Него ни сме важни. Праща милосърдния свой ден. Марана, Мараната. Жени чистите по сърце, защото те ще видят Бога, ще видят най-доброто лице, ще носят името на Бог. Жени чистите по сърце, защото те ще видят Бога, ще видят най-доброто лице.
snagom i mraka. Aleluja. Ženi čisti tebu srce, защото те ще видят Бога, ще видят най-доброто лице, ще носят името на Бог.
testvére, a mai napon az évközi 17. vasárnapot ünnepeljük. És sok szeretettel köszöntjük templomunkban, Bulgáriából érkezett zarándokokat, és felhozta őket, és kívánunk további kegyelmet meghoztak zarándokat. I want to say welcome for you all from Bulgaria on this great pilgrimage, and we wish you a blessed stay here in Hungary and a blessed following pilgrimage. Blessed for you. Szentmisén kezdetén vizsgáljuk meg lelki ismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Urunk Istenünk, könyörülj rajtunk! Urunk, mutasd meg nekünk irgalmasságodat! Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Jézus Krisztus, hogy a kérdésre, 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 a
Господи, научи ни да срвам, како и Ван научи учениците си. А той ни рече, като се молите, казвайте, Отче, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, дай ни днес насъщения ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на всеки наш длъжник и не ни въвеждай в изкушение. И каза им, да рече, че някой от вас има приятел, и това него посред, и идва при него посред нощта му казва, приятелю, дай ми на заедно три хляба, защото един приятел ми дойде отвед и няма какво да му сложа. А он я отвътре му отговаря и казва, не ме безпокой, вратата са вече заключени, а децата ми с мене са леглото. Не мога да стана и ги дам. И ако он се продължава да клопа, казва ви, макар и, на, и да не би станал да му даде за това, че му е приятел, но поради неговото нахалство ще стане и ще му даде, колкото са нужни. И аз ви казвам, искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Попайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава. И който търси, намира. И на този, който попа, ще се отвори. И кой баща от вас, ако син му иска хляб, ще му даде камен? Или ако му иска риба, ще му даде змия вместо риба? Или ако му иска яйце, ще му даде скорпия? И тъй, ако вие, бидейки лукави, умеете да давате добри деяния на чедата си, толкова повече Отец Небесен ще, даде, ще дава до свет на ония, който му иска. Това е Слово Господне. Тебе, Христе. Исус те очаква.
Той посява в сърцето ти семе на безпокойство. Накрая казва смело, няма какво да изгубиш, попитай. Вие тръгнахте към Краков, вие тръгнахме заедно, за да отговорим на този призив. Да се научим да се молим, както Авраам ни учи. В Евангелието чухме, Господи, научи ни да се молим. Кой от нас може да каже, че знае да се моли? Как се молим ние? Коя е нашата молитва? Сутрин, вечер? Има ли ред нашата молитва? Израствам ли в молитвата? Как се е развила моята молитва през последната година? Какво правя аз, за да се молим? Господи, научи ни да се молим. Иисус завещава на своите апостоли най-скъпоценната за нас християните молитва Отче наш, която е най-съвършената, в нея има обобщено всичко, за което можем да се молим. И тя ни дава светлината всеки ден. Ние знаем, че първите християни три пъти на ден са се молили тази молитва. Три пъти, минимум. В нея можем да осъществяваме този контакт. Отче наш. Отче мой, Отче на всички нас, християните и на тези, които си пратил тук на земята. Това означава, че Бог е един човек, т.е. не човек. Бог е този, който, в който имаме една сигурност. Като малък чух за един случай, в който избухна пожар в едно село и имаше триетажна къща. И всички хора успяли да избягат от пожара, но в последния момент се оказа, че тригодишният син не излязва от къщата и се е качил от страх на третия етаж. И сега вече къщата да пуша и момчето отвори прозорец в третия етаж, обаче нищо не вижда и вика за помощ. И татко го вижда отдолу и каза, аз те виждам, скочи. Смело, аз те виждам. Тате, аз не те виждам. Къде си? Аз те виждам. Отворих прегръдката. Скочи, скочи, не се страхувай. И момчето последния момент намери кураж, изскочи от прозорица и татко го хвана. Това е най-хубавата прегръдка в живота ми. И същото нещо е една молитва, една искрена молитва. Ние се оставяме в прегръдката на Господа. Оставете се този, без тази среща в храма, намерете се половина, един час някъде в църквата или някъде на самото място. Можете да се вземете на един за мен. Оставете се в тази прегръдка, един изключител, в прегръдката на Господа, да усетите неговата топлина. Thank you.
Üdvözítünk parancsára, és isteni tanítása szerint így jön.
mi atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te nevedet. És üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet vagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét. Aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek minden. Köszöntsétek egymást a békejeddel. Az Úr legyen veletek.
áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békében. Vida.
sarebbe successo. E di noi, Gospod.